ама се изместиш. Да къде ще сурни, принцип? Тавана отзад, тавана отзад. Перфектен си. Перфектен си. Внимавай там да не се опреща. Той е опрял вече. Прави. Либет. Да върнеш веднага. Не. Даже много. Прав. Прави. Трябва да върнеш нагоре. Не, пак върнеш не там. Трябва да закачим и там при несите. Спри. Опря. Опрял си. И лъзна се изведнъж и опря на калника чак. Веждата подмина. Ама по-назад ли? Тогава може